И здравейте, приятели, аз съм Боса 123. Този път ще търсим. Я да видя какво това приложение. Няма, никакво. Но ще търсим диаманти. Minecraft Explorer имам. Чакайте, че тук бях отишъл на мина. Не успях да се измъкна. Ето там е края. Тук в този сървър, този мап не е хубав. Ще го махна. Тук без да исках да натисна предишното. Пак без да исках. Ето вече тук е survival. Какъв е този? Мап, ето тук има овце, малко овце. Това тук село ли е? Да, нещо такова село. Чакайте да убия тази. Ще убия тази овца. За да иззема вълната. Да усилим малко повече. Ето, да, това е село. На първи път имам такова село. Не знам дали вие сте виждали, но аз не съм виждал. Ще убивам крава. Тук има репички. Чакайте първо да убия. Тук първо трябва да убия цата. Това важно е. Я да иде от високо. Тук репички. Ще го спусна. Те на героя ми. Да направя броня. Сега може, ако не знаете как се прави броня от края, сега ще я разгоря и ще ви кажа. Ако въобще ми пусне меса. Ако ми пусне, ще ви покажа. Пусне, нищо. Това отвън ли? Не. Това не знам. Да знаете да напишете Боса 123 Иванов, ще ви лезе този моя клип. Опа, падна във водата. Къде отиде тази крава? Ето даде кожа. Сега ще покажа как се намира диаманти. Чакайте малко назад. Аз тук за първи път виждам такова село.
Това какво е? Не, тук. Така. Не, повече не ми трябват. Сега ще направя, това е за камък, че ни е нужен. Ако искате да си изтеглите Майнкрафт, ако искате да си изтеглите Майнкрафт истинската, напишете от Google. От Google напишете една програма Aptoide и оттам ще може всичко да си изтеглите. Всички игри с пари безплатно. Аз съм я теглил, но не ми върши много. Не ми трябва много на мен. Ако вие много искате истинската Майнкрафт или я купуват, да знаете. Сега да направим трябва ми още камък. О, намерих въглища. И това беше всичко от мен, Боса 123 Иванов. Очаквайте втория ми клип. Чао!